Дойде краят на първото българско веб реалити "Великолепните 5". И като за финал им приготвихме една наистина голяма изненада, която разделихме на 3 части. Здравейте, великолепни! Здрасти, Лили! Намираме се в момента в шоурума на 29 Desires, които ме обличаха през цялото време. Сега ще облекат и вас. Освен това обаче ще получите и специален грим и прическа от L'Oréal. Ще увенчаем цялото това нещо с една великолепна фотосесия. За да може да се почувстват като истински звезди и истински великолепни момичета. По принцип обичам да съм гола, но в редките случаи, в когато не съм гола, най-много обичам да съм с нови дрехи. Бейби си, страхотна си! Сме идеални като цветове. Намираме се в Академия L'Oréal България, където момичетата ще получат пълен мейковър от Кирил Чалъков, а L'Oréal Professional ще се погрижат за техните прически. Твоята коса е по-изтощена, затова ще използваме серията на Mythic Oil. За по-суха и плътна коса. Какво нарише? Да, много приятни аромати. Този шампуан е за плътна коса, изтощена от русото в краищата. Придава мекота, правя по-гладка, бляскава. Здравей, Маги! Заповядай! Виждам, че вече си с готова коса и сега нека да ти предложа и грим. Аз бих ти предложил един по-силен поглед и даже имам една палитра сенки с по-тъмни цветове от L'Oréal Париж. И тебе акцента ще бъде очите, погледа и аз вече нанасям тъмната сянка във външния ъгъл. За да подсилим още повече погледа, ще използвам и този молив на L'Oréal Париж, който е за опушен ефект. От едната страна е самия молив, а от другата страна има апликатор, с който можеш да си разнасяш молива и сенките и да постигнеш това опушване, което така много се харесва. Наистина завършва по някакъв начин цялата идея на предаването, тази физическа промяна. Твоята коса се заплита леко по краищата, суха е и е леко пориозна. Ще използвам Pro Fiber като серия, която ще ти възстанови косата. Да видим. Обещавам. Така добре, ли? Перфектно е. Важното за ампулата е да се нанесе хубаво на 2 см от корена до връхчето, след което да се разнесе с масажни движения по посока на плочката, за да може да влезе по-добре. Обожавам масажни движения. Сега знам, че няма как да стане да ме направят като след секс, но да ме направят поне като за преди. Може да си има нещо. Да. Мамо, честно, не го мисля. Харесва ми тук, всичко е толкова креативно. Чувствам се супер. Чувствам се много спокойна. Ти си с много хармонично лице, така че смятам, че всякакъв грим ще ти отива. Ти лично какво харесваш? Малко по-ярки червила предпочитам. Сега е лятото. Тук имам за теб една много хубава селекция от колориш, богати цветове. В такъв случай смятам, че ето този коралов цвят ще бъде много подходящ. Харесва ли? Много ми харесва. Добре. Ти имаш комбинирана кожа, така ли я усещаш? Правилно смяташ, да. Затова смятам да ти предложа Hydra Expert, един крем, който дава цялостна хидратация през целия ден на кожата и ще ти бъде идеална основа за грим. Супер! И след като нанесохме сенки в земни топли цветове, вече сме готови да нанесем и този коралов цвят. Ето сега вече мога да ти покажа. Ти си художник.
Това момче има страхотни златни ръце. Имаш страхотна коса. Косата ми е едно истинско предизвикателство за всеки един фризьор. Отново го доказахме днес. Марти подходи с известна лекота, нали няма коса, с която да не се справя, но и той видя, че косата ми е доста жива. Много хубава рокля, виждам, че имаш с разкошни цветя и този цвят ми напомня, че аз за теб имам един много ярък цвят от L'Oréal, който е матов. Знаеш, че сега матовите цветове са много модерни. Нещо малиново, вишнево, което смятам, че много добре ще се комбинира като акцент. Искам да ти представя най-новата спирала на L'Oréal Париж, която се казва Суперстар. Посланичката на този продукт в световен мащаб е Дженифър Лопес, така че се приготви да имаш мигли като на Дженифър Лопес. Готова съм. Бях малко изплашена дали ще успея да се справя с това да стоя, докато някой се опитва да ми слага спирала. Но той работи толкова леко, че аз въобще не усетих намесата му. В смисъл, за мен беше абсолютно естествено. Леле, това аз ли съм? Страхотен си. Много ми хареса това, че професионалист се занима с грима ми и успя да ме накара да изглеждам по този начин. Зори, за теб съм предвидила швейцарски обем. И само с това нещо ли става обема? Само с това нещо и с гребенче. Виждам, че си с много ефектни обици. Даже бих казал, имаш доста екзотична визия. И за това ми се струва, че нещо по-екзотично, дори бих казал арабско-индийско, с очна линия, тъмно наситени червени устни, много добре ще ти допълнят стила. Той видя екзотиката в мен и я подчерта. Сега, като сме готови с нанасянето на очната линия Суперлайнер, вече мисля, че имаш по-екзотичен поглед, да поставим и това червено наситено червило от ексклузивната серия на L'Oréal. Жестоко е това червило. Много е хубаво, нали? Ами аз мога да бъда красива. Това си помислих. Аз очаквах с нетърпение всъщност да ме гримира, защото само веднъж до сега съм ходила на професионален грим. Третираш ли често косата си с преса, с шуар? Да, почти всеки ден. Маски използваш и често? Не. Ще ти направя новата серия на Mythical, която е за финна коса, но ще ти сложа по-силната маска, за да възстановим краищата, защото са много оплитащи се. Добре. Скоро ще стане ти късащи се, ако продължаваш така. Прическата ми е тук с две плитчици, кок и обемче отгоре. И е много различна, разчупена и актуална за сезона. Hello! Виждам, че вече си много лятна. Първо си позагоряла, имаш тен, затова аз ти предлагам така него да подчертаем с бронзиращите продукти на L'Oréal. След като вече нанесохме фондиотен и също така едни шоколадови теракота нюанси на сенките, сме готови да поставим още два, смятам, за теб много важни акцента. Единият е подчертаването на веждите, което смятам, че много ще допринесе за твоето излъчване. Какво? Мисля, че трябва да стана модел. Абсолютно. Ма не от тези моделите, има oversize models. Може да станеш модел за вежди. Ти си просто уникален художник. Просто аз толкова красива не съм се виждала. Трябва да стана модел наистина. И, както ти обещах в началото, бронзиращи продукти. Ружа, поставен в по-долната част, оптически събира лицето и при по-овална форма стои много подходящо. Уникална съм, нали? Алек, гърми. Мисля, че се влюбих в себе си. Кирил, you're the man! You're the man! Thank you, honey. В момента изглеждам невероятно яка, красива, невероятна. Мисъл, аз съм най-красивата на света. И наистина съм много красива, уникална съм, уникална. Обичам Кирил. Кирил е страхотен професионалист. Аз съм много въодушевена в момента, просто мога да говоря без да спирам. Така че, ако искате предаване 1 час, няма проблем, ще говоря колко съм прекрасна 1 час без проблем. Приличаш на себе си, ние всички сме супер красиви. Супер сте, Страхотни. Страхотни сме. Кирил.
Сега е ред за вашето финално мини предизвикателство, а именно фотосесия. За тези 5 седмици промяната на Зори, според мен, е най-много вътрешна. Самите 5 седмици минаха много бързо, така штрак, за едно намигване. Това ще ми липсва страхотно, ще ми липсват момичетата, ще ми липсват моментите, снимките. Цялото това приключение е едно място, може би като Алиса в страната на чудесата, на което аз бях и за съжаление свършва. Във великолепните 5 влязох като земетресение. Наистина. Излизам, може би, като вълна. Чувствам се... Не ми е нужно да се чувствам силна. Просто се чувствам себе си. И това е... За първи път в живота ми е абсолютно достатъчно. Съжалявам. Кирил ще ме убие. За тези 5 седмици аз не мога да седна и да кажа, ето това е нещото, което аз трябва да променя, това е нещо, което ще променя, това е нещо, което се е променило. Не, към този момент аз нямам отговор на нито едно от тези неща, защото реално в момента, в който аз остана в покой, ще мога да осмисля всичко, което ми се е случило и да преценя кои от съветите, които съм получила, мога да използвам от тук нататък и трябва да използвам от тук нататък. Тереза за тези 5 седмици в великолепните 5 направи нещо изключително. Да се научи да се харесва и да се чувства щастлива, такава каквато е. Аз се чувствам вълшебно. Много ми е приятно, тъжно ми е, че свършва целият този проект, но промених много неща за мене самата си, в главата си, в мислите си, в цялото си възприятие към живота. Маги, нашето палаво момиче, преоткри женствената си страна. Тя започна да се усмихва много повече, което сама сподели колко я радва и как е променило живота й. Да, може би след предаването ще съм повече жена, отколкото момичето, което влезе в предаването. Мисля, че този формат донесе за всяко от момичетата до голяма степен щастие. Някак си им показа пътя, по който те трябва да тръгнат, за да постигнат това, което искат. Надявам се много да сте вдъхновили поне още 5 жени да тръгнат също по пътя на промяната. Ако допреди това са знали какво им липсва или какво ги прави нещастни, но са се лутали, са повтаряли ние същи грешки, сега те направиха реални крачки да променят наистина себе си и да достигнат до този образ, към който се стремят. За нищо в проекта не съжалявам. Наистина беше страхотно. Преживяване, приключение, път към себе си. Та дори ако искате път към това как да изглеждам по-добре, дори и външно. Всяка една от нас се промени и то в положителен аспект. Чувствам се спокойно от пътя, по който поемам от тук нататък. Това, че се чувствам женствена, не се дължи само на днешния ден. Дължи се като цяло на 5 седмици. Как съм живяла преди, просто не знам. Пожелавам ви много успех за напред. Бъдете все така прекрасни и все така великолепни. На добър час и си останете приятелки.